Здравейте! Днес се включвам, защото ми се иска малко повече да поговорим за моята стихосбирка Изповед. Както някои от вас знаят, аз съм автор на тази книга, стихосбирката Изповед. Но ми се иска да ви обърна малко внимание, тъй като тази книга е наистина много важна за мен. И ми се иска всеки един, който се докосне до нея, да разбере нейното послание, да усети нейната емоция. В тази книга аз съм събрала стихове, които години наред съм писала под влиянието на различни чувства. Вие сами ще видите някои хубави чувства, някои не чак толкова хубави чувства, но в голямата си част тази стихосбирка изразява моята душевност, изразява моята душа. Така че тези от вас, които са си закупили стихосбирката и са се докоснали вече до нея, може да се каже, че до някаква степен вече са опознали мен самата. Стихосбирката е разделена на 3 етапа, като исках да пресъздам цялата еуфория, цялата емоция около влюбването. Първият етап е самото влюбване, хубавите чувства, любовта, която кипи и красотата на цялата тази любов. Вторият етап е разбиването на сърцето, несподелената любов, цялата тази мъка, тежест, която пада върху всеки един от участниците в такъв тип несподелена любов. И най-важната трета част за мен, това е прераждането, защото смятам, че след всяка една такава любов, след всяко едно такова голямо чувство, което разтърсва всеки един от нас, идва момент, в който трябва да разчистим полезрението си, трябва да разчистим полето около нас и да се запътим към нови върхове. Именно това е и цялата основа, върху която съм работила за тази стихосбирка, така че надявам се да ви харесва, тези, които сте я чели, а тези, които все още не сте. Ако проявявате интерес към поезията, душевността и опознаването на един човек с голямо сърце, можете да я закупите, като се свържете с мен на лично съобщение или през линка в профила. Също така, ако решите да я подарите на някой, можем заедно да измислим вашето послание. Благодаря ви!